Здравейте! Сега ще разгледаме темата какво е съобщението за вас. Кое е нещото, което трябва да чуете всички вие, попаднали на това видео. Припомням, че видеото е общо. Припомням, че много неща може да не отговарят, но ако попадате на него, може би има нещо мъничко, което трябва да чуете. Припомням, че записвам онлайн консултации. Припомням, че на 1 май ще работя цял ден, така че който желая може да се запише за онлайн консултация. Нека да видим сега какво е съобщението за вас. Всички вие, които попадате на този канал. Тези, които не сте ме последвали, може да го направите. Така ми помагате канала да се развива, за което ви благодаря. Така. Тук със сигурност съобщението за вас, вау, как изпадна картата, е, че много сте били наранени от някой приятел или приятелка. Тук сякаш някой ви е наранил, който не сте очаквали, не сте допускали, не сте предполагали, че е възможно. Тук сякаш като че ли много неща са се случили нетипични, нетрадиционни, неща, които са ви разтърсили из основа. Така, нека да видим сега по-специално. Вау! Интересно съобщение получавате тук. Някой, който много обичате, някой, на който много държите, някак се е откъснал и е далеч от вас. Някак е решил да се осамоти. Решил е да се почувства по друг начин, да даде воля на желанията си и на чувствата си. Тук определено виждам човек, който доста се е променил. Сякаш от едни самоограничения, които е имал в живота си, в момента нещата са коренно различни. Тук сякаш предстои някаква кардинална промяна. Вероятно много неща изведнъж изневиделица ще си кажете с вашия човек и то ще осъзнаете, че за дамите, тъй като аз говоря в женски род, мъжете могат да обръщат към себе си, ще осъзнаете, че сте най-важната жена, ще осъзнаете, че сте най-скъпата жена и също така ще разберете, че наистина имате чувства помежду си, но просто обстоятелствата са такива, че не се чувствате достатъчно добре, че не се чувствате по начина, по който би ви се искало да се чувствате и че ви липсва страшно много така разбиране и ви липсва сякаш не се вслушвате един в друг. Тук ми се струва, че хората, които ме гледат, се карат за някакви дребни неща, че сякаш не се отпускат по начина, по който би трябвало и по начина, по който им се иска. И определено бих казала, че тук в тази ситуация съобщението е, че с човека, за който мислите, с който е вашия човек, имате чувства, обичате се, държите един на друг, нещата са много топли, много искрени между вас и всички останали неща не са изобщо от значение, изобщо не са важни, вероятно някакви търкания, ограничения, както ви казах, всякаква форма на непредприемане на действия. Но имайте предвид, че чувства има. И сега дори ще задам така един въпрос. Да видим, в крайна сметка ще има ли някакви действия от страна на вашия човек? Ще има ли някакво задвижване, някакъв процес, който да започне да се случва? О, да, категорично ще има задвижване. Ще има най-малкото провеждане на разговор, разкриване на някакви неща, които са били по-скоро неясни, по-скоро тайни.
И тук нещата ще се променят, ще има задвижване. Определено този човек има чувства към вас и определено му е хубаво да сте заедно, така че съобщението е хубаво. Кратко, но хубаво. Сега за всички, които останахте до край, ще изтегля едно късметче. Както казах, за лични таро консултации може да ми пишете на лично съобщение. Днес това се падна на една клиентка. Отвори своето сърце, привличаш любов. Явно в момента, ако тя гледа, това отново е знак за теб, но за всички останали, може би е време да отворите сърцата си и да привличате много любов. Това от мен. Благодаря ви и до скоро!